15 ценни съвета от един милионер. Готови ли сте? Чета ги. Току-що ги приведох. Първо, пътят по който да излезнеш от бедността е чрез финансово обучение. Второ, работи, докато тези, които не вярваха в теб, ти поискат работа. Трето, ако нямаш време дори да отвориш една книга, няма да имаш и да отвориш един бизнес. Четвърто, помни, че богатият се учи, докато бедният се забавлява. Пето, ако ти не работиш за мечтите ти, някой друг ще те наеми да работиш за неговите. Шесто, винаги ще е по-добре да търсиш клиенти, отколкото шефове. Седмо, Бог иска да си смирен по сърце, а не по джоб. Осмо, започни с малко, но мечтай за голямото. 9. Най-големият актив, който имаме, е нашият мозък. Добре обучен може да създаде много голяма финансова свобода. 10. Богатите хора имат големи библиотеки, а бедните – големи, огромни телевизори. 11. Започни да благодариш повече и да се оплакваш по-малко. Оплакването привлича бедността, а благодарността привлича богатството. 12. Ако не можеш да контролираш емоциите си, не можеш да контролираш и парите ти. 13. Направи така, че желанието ти да се превърне в твоят поток за пари. Ако ти не обичаш това, което правиш, никога няма да бъдеш щастлив. 14. Не спестявайте това, което ви е останало след харчене, а харчете това, което ви е останало след спестяване. 15. Парите не се печелят работейки, а се печелят мислейки. Ако се печелише работейки, тези, които работят от 8 до 12 часа на ден, щяха вече да бъдат милионери. Ако искаш да разбереш как да създадеш един прекрасен допълнителен доход, който да стане основен, пиши ми как в коментар и ще се свържа с вас. Надявам се тези ценни съвети и насоки да ви са ви били полезни. Прекрасен ден на всички!